Хасиендата е готически роман, пренасящ читателя в сърцето на след военен Мексико. Книгата разказва за Беатрис, чиято семейна история е омърсена от политически скандали и трагедия. След екзекуцията на баща и е, като враг на новото правителство, тя се оказва в уязвимо положение. Това я кара да приеме брак с Дон Родолфо Солорсано, въпреки слуховете за мистериозната смърт на първата му съпруга. Новият дом на Беатрис, Хасиендата Сан и Сидрут бързо се превръща в място на ужас и мистерия. Самотата и изолацията се усилват, когато Рудолфо заминава за столицата, оставяйки я сама със своите страхове и виденията, които започват да я преследват. Сестрата на Рудолфо и слугините в касиендата имат свои тайни. А странните ритуали и символи, които Беатрис забелязва, само добавят към атмосферата на напрежение и неизвестност. В търсене на помощ, Беатрис се обръща към отец Андреас, свещеник с магически способности и наследени от неговата баба. Той се опитва да я защити, докато между тях се развива забранена любов, което. Допълнително осложнява ситуацията. Хасиендата е книга, предизвикваща читателя да се потопи в света на свръхестественото и да изследва тъмните кътчета на човешката душа. Със своята завладяваща история и богато описана атмосфера, романът е прекрасен пример за съвременния готически роман, умело преплитащ традиционните елементи на жара с уникалния контекст на мексиканската култура и история.